което се е случило в България. Независимо, че партия ГЕРБ се опитват да ви обясняват други неща. Че Бойко бил моралният, че върнал мандата на народа. Февруари месец народа на България излезе и каза: стига, нямаме пари, не можем да си посрещаме двата края, нямаме доходи, няма работа, достойството ни е накърнено, Бойко, спри се. Правителството не си свърши работата като отношение към хората. Замрази пенсиите, замрази доходите. Хората, най-бедните хора, платиха цената. В това време бяхме свидетели на наглия разкош на министър-председателя. С хеликоптера лети из цяла България, реже лентички, слага хлябчето в устата на момичето с носията, поръчва си хеликоптера да му вози футболистите във Варна да си направи кефа, създава монополи, създаде монопол на аптеките, създаде монопол на енергетиката, създаде монопол в областта на бензиностанциите. Малките бензиностанции няма да съществуват и ние ще трябва в пресечените големи райони хората да ги закрият. В това време неговият приятел Варио Златев ще държи Лукойл, баща му ще изкупи малките. Създаде монополи в енергетиката. Аз разпределям улици, плащам за магистралите. Аз правя това, аз правя това. Нагло, арогантно поведение на човек, който е тулинко, не можа да разбере човешката душа. Че българинът страдаше в кризата, че нямаше към него нито отношение към доходите, нито към икономиката, нито към здравеопазването, нито към големите нужди на българските общини.